По закон парите на влог по договор с преференциални условия не са гарантирани от държавата и не се възстановяват при фалит на банката. Признанието на Костов потвърждава скандалното разкритие, че той е успял да подмени договора си, докато течеше специалния надзор на КТБ след затварянето й. Тогава хиляди други вложители изгубиха парите си. Имах влог от 155 000 лева в КТБ от февруари, уточни пред Дарик Иван Костов. Не виждам нищо нередно в своите действия, заяви още бившият премиер. Изпратих уведомление, че развалям договора и парите останаха на обикновен влог. Квесторите нямат право да откажат това, допълни Костов. Аз съм в правото си да защитя спестяванията си. Какво трябваше да направя? Да им позволя да ограбят и тези пари ли? Заяви още бившият премиер. Припомням, че преди дни премиерът Бойко Борисов заяви пред министрите си на заседание на кабинета, че 1000 души са преправили незаконно преференциалните си договори с КТБ, за да могат да получат парите си обратно. Вследствие на това държавата е била ощетена с 100 милиона лева.